Обаче бай Сачко се е представил добре определено. Обаче това разбива пръста направо отдолу. Малкия пръст. Ма тя по принцип е малка иначе има маха. като размер. Маха му е страшен. Една група на снимка с... Обаче това направо ме Ние направихме. Ще ги оставяме пак. Не. маха му е страшен. Я? Толкова агресивно. Виж ги дете. Чакай малко и аз да пробвам сега. Добре ли съм го точно? Супер, бе, какво прави, бе? Пробвай да изпълни как еде. Нямаш никакви дертори. Сега обаче аз ще искам да говоря малко да снимам. Големия кухар. Минчо, я дай пробвай нещо, резнички, сечни. Без докажи. Някакъв спомни, че някакъв с багажа си е наврях. Вътре оставял ли се? Сега е мой ред, да. Ти си онлайн. Първо пускане. Кутия от телевизор. Чакай, че Пускане. Какво ще ги сменя?